Ето ги яйчицата. Сега ми ще ги бладисваме. Какво да правим? Ето ги бурканите и боята. Сега ще сложим всяка капсула във всеки буркан. Добавяме една лъжица оцет. Това е топла вода. И започваме. Ето ги яйчицата. Разтворихме боята. Първото червено яйчице вече се оцветява. Подготвила съм и памук. Ще ги правим и шарени. И с ролката, кухненската ролка също. Да видим какво ще се случи. Ето го първото червено яйце. Уникално. Си сърчице, чукукейчице, имаш ли си сърчице? Да му кажеш, нека знай, че днес цял ден се играе. Да му кажеш, нека знай, че днес цял ден се играе. Чукукейчице, имаш ли си сърчице? Чукукейчице, имаш ли си сърчице? Снимай. Папа! Това е само зелено. Извинявай. Ето ги вече бладисаните и нашарени яйчица, които сега ще лъсна ето с олиото на шеф Ангелов. Ето имам едно пукнато яйчице. Вижте, идеално. Просто идеално сварени. 10 минути. Това е положението. Ще ги сложим тук след малко. Ще ви ги покажа. Това е първото.